Миналият понеделник Аня Пенчева и Рангел заеха четвъртото място в класирането на журито, но въпреки това попаднаха в елиминациите в четвъртък. Аня предаде страхотно купунджийско настроение на твоя танц. Аз имах чувство, че съм на салса парче. Президентът гледа Dancing Stars. Ми е харесал нашия танц. Теб е харесал, не нашия танц. Ми направи така, че следващия път да хареса нашия танц двама ни. Този път задачата ни е мръсни танци. Мръсни танци? Аз? Не мога. Да виждаме. След като обясних на Аня с какво ще се занимаваме, тя малко се смути. Ако излезна, че съм много добра в този танц, нали няма да излезна, че съм мръсница. Притеснява се от някои от движенията и нещата, които аз й дадах като задача и трябва да свърши. Реших да покана дъщеря и Пипи, която в случая ще се яви като една справка с това дали вървим в правилна посока. Не мога, добре. Не мога. Много ми хареса танца. Щом аз съм спокойна, мисля, че тя може да бъде спокойна, че няма нищо, което да излиза от добрия вкус. Всичко е наред. Няма какво да се показва. Става се по-добре. Мама и мръсни танци. Защо не? Дами и господа, за вас ще танцуват Аня Пенчева и Рангел Спиров. Браво. Аня, може би ще станете все пак от земята. Да, 9:15, никой не си ляга толкова дълго. Заповядайте. Журито. Уважаеми съдии, моля, дайте вашите оценки. Галена Великова. 7. Владимир Божилов. 8. Нешка Робева. 8.